Над 4000 заразени с COVID за втори пореден ден. В момента навлизаме в изключително сериозна фаза на епидемията в Република България. Време е за разум. Време е за помощ на медицинската система. Време е за солидарност. Италия въвежда частична карантина и вечерен час. От днес Англия също връща блокадата на фона на увеличаващия се брой нови случаи на COVID-19. Запазва ли Джо Байден преднината си пред Доналд Тръмп в надпреварата за Белия дом? Какво показват последните данни от преброяването на гласовете за президент Съединените щати? Защо от БСП и ДПС отново поискаха оставката на председателя на Народното събрание Цвета Караянчева? Подробностите в емисията. Здравейте с обедните новини по света и у нас. 17 електорални гласа делят Джо Байден от победа на президентските избори в Съединените щати. Демократът обърна резултата в Мичиган и Уисконсин и вече разполага с подкрепата на 253 електора. Президентът Доналд Тръмп печели 213 електорални гласа. Остават обаче неизвестни за изхода от вота в няколко щата, сред които ключовият Пенсилвания. Джо Байден обърна резултата в ключови щати. Кандидатът на демократите води в Мичиган, който носи 16 електорални гласа, в Уисконсин 10 и Аризона, която излъчва 11 електора. Изравнени са резултатите на двамата кандидати в Джорджия и Невада. Доналд Тръмп води в Северна Каролина и Пенсилвания, които биха му донесли съответно 15 и 20 гласа. В кратко изказване, демократът Байден не обяви победа, но вярва, че след приключване на броенето, успехът ще е на негова страна. Властта не може да бъде отнета или узурпирана. Само единствено волята на гражданите ще определи кой ще управлява. Те решават кой да бъде президент на Съединените щати. След една дълга нощ на броене е ясно, че ние печелим достатъчно щати, за да получим 270 електорални гласа, които са нужни за спечелване на президентския мандат. Не съм тук, за да обявя победа, а за да съобщя, че когато завърши броенето, ние смятаме, че ще бъдем победители. Доналд Тръмп печели в 23 щата, сред които Тексас, Охайо и Флорида, но щабът му съзря злоупотреби и поиска спиране на броенето в Пенсилвания, Уисконсин, Джорджия и Мичиган. Демократите знаят, че единственият начин за победа е измамата. Консултирахме се с всички наши юристи. Ще заведем дело в Пенсилвания. Срамно е, че трябва да го направим, но това е ярост на корупция. Губернаторът на Пенсилвания Том Улф обеща, че всеки глас в щата ще бъде преброен. Щабът на Тръмп внесе иск за спиране на преброяването на гласовете в Пенсилвания. Това е напълно погрешно. То противоречи на основните принципи на нашата демокрация. Протести и демонстрации последваха изборния ден. Те са както с искане броенето на гласовете да продължи, така и в подкрепа то да бъде прекратено. В Нью-Йорк се стигна и до арести. Избирателната активност на тези избори е близо 66,9%, най-високата от 120 години. И сега към актуалната картина на разпространение на коронавирус. За втори пореден ден страната ни регистрира повече от 4000 заразени. На този фон лабораториите в страната се задъхват да правят PCR тестове. Болници са в готовност да реорганизират работата си, а хотелиери да представят легла за заразени. Но при определени условия. Здравният министър призова за разум и спазване на мерките. И статистиката днес потвърждава, че навлизаме в изключително сериозна фаза на разпространение на пандемията. Според данните на единния информационен портал, още 4054 души са с коронавирус. При направените 13203 теста, това означава, че близо 31% от изследваните са се заразили. Мерките за овладяване на пандемията да бъдат удължени и след 12 ноември, предлагат здравните власти. Какво се предвижда с новините от брифинга за разпространение на заразата? Включваме репортера ни Милена Кирова, която го проследи. Добър ден!
Добър ден! Навлизаме в една изключително сериозна фаза на разпространението на коронавируса. С тези думи започна днешното си изявление здравния министър, като посочи, че в момента 30% от леглата в страната са заети. Затова държавният здравен инспектор доктор Ангел Кунчев заговори за прецизиране и затягане на част от мерките, като започнем от заведенията, те да затварят врати вечер след 22-23 часа. Мярка, която между другото и в момента се прилага в част от областите на страната. В офисите хората да бъдат намалени до 50%, а учениците между 5 и 12 клас да преминат на онлайн обучение в определени области. Същото важи и за университетите с изключение на медицинските специалности. Обмисля се също и да бъдат отворени така наречените зелени коридори, каквито имаше при първата вълна на коронавируса за възрастните хора над 60 години, да могат да пазаруват сутрин между 8 и 10 часа и да бъдат сами в магазините. По отношение на медицинските специалисти, които са били контактни с заразени с коронавирус, се обмисля да им се прави PCR тест на третия ден след контакта и ако резултатите са отрицателни, то тези специалисти да не бъдат поставени под карантина, а да може да продължат да работят и по този начин да се обезпечава системата с достатъчно лекари. Повече вижте в репортажа на Алоша Шаламанов. България вече е 17-та в Европейския съюз и 4-та на Балканите по заболеваемост от коронавирус. Спазването на мерките у нас не е задоволително. Аз не споделям на 100% оптимизма на част от управляващите за това, че при този темп на спазване и при този темп на нарастване ще постигнем кой знае колко добри резултати. Кунчев предлага ново затягане на мерките. Мисля, че е време да помислим за ограничаване работата, включително и на заведенията, които не затворихме сега. Това са различните предлагащи храна, ресторанти, кафетерии и така нататък, да бъде ограничено до 22 или 23 часа. И още хората на 65 години да пазаруват между 8 и 10 сутринта и всички университети да преминат на дистанционно обучение. Препоръката към училищата е при необходимост онлайн да преминат децата в цели области. В групата от 5 до 12 клас. По същия начин да се преустановят всякакви извънкласни дейности и занимания на учениците, ако са извън рамките на паралелката. В София вече са разкрити 3000 легла за COVID пациенти. Заети към момента са 820. Триажът на пациенти, които не са потърсили личния си лекар, затруднява работата на болниците. Ако личният лекар поеме отговорността и поеме лечението на леките пациенти буквално от първия ден, когато пациентът потърси контакт с тях, до момента, когато те наистина имат нужда от лечение в болница, това нас много ще ни облекчи. Според здравния министър, ситуацията е сериозна и може да се усложни още, ако не спазваме мерките. Не е време за празнуване, време е за разум. Време е за помощ на медицинската система. Време е за солидарност. Време е за връщане на доверието в българските лекари и подкрепа на всеки един от тях. Екипи на полицията ще помагат на столичната здравна инспекция за връчване на предписания на карантинирани. При разговор в 3 часа тази нощ с министър-председателя Бойко Борисов, здравният министър го е уверил, че имат достатъчно лични предпазни средства, както и медикаменти за борбата с коронавируса за следващите 6 месеца. Но ако хората не спазват мерките и ако се увеличи разпространението на коронавируса в страната, тези месеци могат да намалеят. И една новина, която беше съобщена, а именно, че днес е пристигнало допълнително количество ремдесивир в страната, нова пратка се очаква да пристигне и през следващите. Седмица. Благодарим ти за тази информация, Милена Кирова. Лабораториите започват да изнемогват с увеличаването на случаите на заболели с COVID-19. Заради големия брой проби, времето за обработка на всички PCR тестове се увеличава многократно. С това се бавят и резултатите. Като вариант за облегчаване на ситуацията, лаборанти предлагат прилагането и на антигенни тестове. Могат ли обаче бързите антигенни тестове да са сигурен заместител на по-бавния PCR тест? Вижте в репортажа. С симптоми или без, по препоръка или по собствено желание, чакащите да се тестват за COVID-19 се увеличават с всяка минута. 7:20 вече пред една от столичните лаборатории за PCR тестове има голяма опашка. През личния лекар или лична инициатива за тестване? Лична инициатива, за моя сигурност. Работа в чужбина, да, PCR тест. Притеснявате ли се, че ще се забави теста, който ще си направите сега?
Не се притеснявам, ще се пускаме експресна поръчка. На лабораториите при стриктна работа за обработка на PCR тест им трябва време. Минимум 3 часа за една партида от близо 100 теста. За антигенен тест времето за резултат заедно с взимането на проба е 10-15 минути на тест и може да се прилага във всяка лаборатория, а не както за PCR, само в определени. Естествено, че PCR анализа е с много добра, по-добра чувствителност и специфичност от антигенния тест. Но антигенният тест е достатъчно специфичен, за да открива сигурно пациентите, които са COVID положителни, и не съвсем достатъчно чувствителен да ги открива, което значи, че ако един пациент има оплаквания и бързият тест антигенен позитивира, това означава, че той почти на 100% е сигурно заразен с COVID-19. В малък процент от случаите, когато теста е отрицателен, това не значи, че пациента не е заразен. Тук е леката разлика между антигенния тест и PCR реакцията, тъй като тя е по-чувствителна от него, но все пак антигенния тест ще даде възможност за много по-бърз отговор на някои въпроси и много по-бърза реакция. За момента обаче резултатите от антигенните тестове не могат да бъдат достоверно доказателство за заболяване и включване в статистиката. Затова всеки положителен бърз резултат се проверява с повторен PCR тест. Общинската болница в Каварна не разполага с нито един лекар, който да работи в COVID-сектора. Повечето медици са в пенсионна възраст и попадат в рисковата група. Леглата за болни от коронавирус са само 3 и се намират в бившето акушеро-гинекологично отделение. Лекарите в Каварненската болница са притеснени да лекуват болни с COVID-19, защото са в пенсионна възраст, а някои от тях имат и придружаващи заболявания. Ако някой от колегите, въпреки всичко, реши да влезе от другите отделения, които са, това значи, че това отделение трябва да му спре дейността. Медицинските сестри също не достигат. По спешност са били командировани 2 от местното училище. Все пак те имат своите притеснения, защото едно е училищното здравеопазване, друго е болничното здравеопазване. Имат своите притеснения, но въпреки всичко, за първо време да кажем, че можем от страна на среден персонал да осигурим екипа. За лечение на болни с COVID-19 здравното заведение има само 3 легла. Има и апарат за обдишване, но няма специалист, който да работи с него. Не знам как ще бъде използван, тъй като за него трябва специализирани умения. Трябва. Това говори за реаниматори, анестезиолози, реаниматори. Хората в Каварна спазват противоепидемичните мерки, но са притеснени къде ще се лекуват, ако им се наложи. Как няма да ме притеснява? Ние нямаме и доктор, болницата е пред закриване. Ако се наложи, къде ще се лекувате? Еми най-близко е Бълчик. Болницата в Каварна се надява на млади лекари-доброволци, които да помагат при лечението на болните от коронавируса. Народното събрание започна работа след поискана поименна проверка. От нея стана ясно, че в регистрацията, освен ГЕРБ, Обединени патриоти и Воля, са участвали и независимите от Атака и напусналите БСП. В парламентарната зала възникна скандал, предизвикан от предложение за промени в правилника на парламента, внесени от независимите народни представители, напуснали парламентарната група на БСП. Какво точно се случи, ще ни каже сега Десислава Маркова. Добър ден, Деси! Здравейте! Малка поправка. Народното събрание започна с нормална регистрация. След това, след кратък дебат и спор, беше поискана поименната проверка. Но да ви разкажа последователно, точно това предложение на независимите депутати да променят правилника, за да имат право на декларация от парламентарна група, каквато до сега нямат право. Поискаха депутатите от БСП, поискаха тази точка да отпадне, която беше включена извънредно в дневния ред, защото смятат, че това не е редно да се промени правилника, да се превръща в ресторантьорска салфетка. Това заради това, че Цвета Караянчева прекъсна този депутат да се аргументира, стана скандал в пленарна зала. От БСП обвиниха, че нямала моралното право за това, че това е още един повод да напусне поста си като председател на Народното събрание. И след това беше поискана от ГЕРБ поименна проверка, най-вероятно за да чуем имената точно на тези напуснали депутати от БСП, че подкрепят кворума. След това започна същинския дебат за това, че имало купуване на кворум. От БСП обвиниха управляващите за това, че са си купили нови депутати. От ДПС ги подкрепиха с това, че това не е нова практика на ГЕРБ.
От ГЕРБ пък видяха партийна, вътрешна партийна разправия в това и казаха, че всъщност субективна е била ситуацията вчера да отсъстват депутати и да не направят кворум. Чуйте ги какво казаха. Осигуряването на кворума за провеждане на заседания на парламента е задължение на всеки отделен народен представител и на парламентарно представените политически партии. Нашите избиратели очакват от нас да гарантирате финансовата стабилност и социална осигуреност на страната чрез утвърждаването на републиканския бюджет. Защо толкова скоропостижно тази точка днес е в пленарна зала? Ясно защо. Защото вчера мнозинството в Народното събрание нямаше кворум. Те предлагат така наречените независими депутати на практика да имат свой представител, своя група. Това на практика е подмяна вота на хората, гласували за определена политическа сила, за нейните политики и платформи. Говорите за покупка на народни представители, но трябва да ми отговорите, това отнес ли е? Не е ли това практика на ГЕРБ от самото създаване на ГЕРБ? Самата партия ГЕРБ е символ на разпада на държавността в Република България. И за да не вземам втори път думата, госпожо председател, моля процедура да изменим на наименованието на точка първа. Нека да е проект за решение, кавички, удавник за сламка се хваща, затворете кавичките. В момента сте на път да влезете в коалиция с коронавируса и то с огромно желание. Колкото по-зле, толкова по-добре е вашата позиция в момента, която виждам. Това е позиция, която вероятно и вие не осъзнавате колко е безотговорна. Вие сте опасни в момента за цялото общество. От ДПС също остро критикуваха председателя на парламента Цвета Караянчева заради това, че не е внесла за разглеждане в зала вече месеци наред техен сигнал за несъответствие на член на ЦИК. Смятат, че ЦИК е незаконно съставен. Казаха, че те ще направят така, че да повикат международни наблюдатели на изборите, защото смятат, че с това си действие за подкрепа на председателя на парламента от ГЕРБ предопределят парламентарна криза след изборите. Ще сезират европейските институции за това, че се извършват незаконни дейности от председателя на парламента и за това, че е незаконен състава на Централната избирателна комисия. Благодаря, Деси Маркова, с новините от парламента. Специализираната прокуратура ще поиска съдействие от учени и независими специалисти с международно признаване в областта на археологията, на които да възложи изготвянето на експертни оценки на иззетите от колекцията на бизнесмена Васил Бошков предмети с белезите на културно-исторически ценности. Оттам уточняват, че иззетите предмети са близо 7000 и към момента се съхраняват в Националния исторически музей. От Държавното обвинение публикуваха видеоматериал с иззетите предмети с цел осигуряване на прозрачност и публичност. Снимките се появиха след твърдения на обвиняемия Бошков, че един от неговите ритони се предлага на свободния пазар, докато тече разследването. Нова протестна акция на отровното трио започна днес. Тя цели да напомни на властта за българите, напуснали страната в търсене на по-добър живот. С подробности за демонстрацията включваме на живо Йоана Миланова. Добър ден! Добър ден! Преди броени минути протестиращите блокираха движението пред Министерския съвет. Тяхната акция е озаглавена изтърканите обувки на 2 милиона българи, както каза, символизира хората, напуснали страната. Сега ще ви покажем картина от мястото. Протестиращите вече подредиха старите си обувки пред вратата на Министерския съвет и заявиха, че властта не предприема нищо, за да върне обратно българите от чужбина. Протестиращите донесоха и топки за тенис, които хвърляха по Министерския съвет с скандирането. Оставка. Протестиращите още са под прозорците на сградата. Тяхната акция минава при засилено полицейско присъствие. Благодарим ти за тази информация, Йоана Миланова, за новата протестна акция на отровното трио. Италия въвежда частична карантина и вечерен час на национално ниво. От днес Англия също връща блокадата на фона на увеличаващия се брой нови случаи на COVID-19.
Нови ограничения срещу разпространението на коронавируса в Италия. От днес до 3 декември в страната ще има вечерен час от 22 до 5 сутринта. Допълнително улици и площади, където има риск от струпване на хора, ще бъдат затварени. През празнични дни няма да работят големите и средни търговски центрове. Затварят музеите и увеселителните паркове. Разделихме Италия на три зони – жълта, оранжева и червена. Във всяка от тях има различни ограничения. В регионите Калабрия, Ломбардия, Пиемонт и Аоста мерките ще са най-строги. Там е забранено да се излиза, освен ако не е по работа или здравословни причини. Не е позволено и пътуване между самите региони. Вчера беше последната вечер преди Англия също да премине под карантина за 4 седмици. Остават да работят само магазините, които продават стоки от първа необходимост. Ето защо някои решиха да направят последни покупки. Много от приятелите ми се чувстват напълно различни от мен. Искат да излизат, направо са болни, че ще бъдат затворени. Аз не се вълнувам толкова, стига да съм здрава. Правя последни покупки, все пак става дума само за месец. В Англия затварят заведенията. Ще се работи от вкъщи, когато това е възможно. Учебните заведения обаче остават отворени. Премиерът Борис Джонсон обеща след 2 декември мерките да бъдат облекчени. Новите ограничения бяха одобрени в Камерата на общините броени часове преди да влязат в сила. 38 депутати се обявиха против. Неодобрението им е заради негативното отражение на мерките върху икономиката, свободите и психическото здраве на гражданите. С 30% се е свило производството и работната ръка на бизнеса в Русе от началото на пандемията. Заради намалената покупателна способност, магазините масово затварят. Част от шивашките фирми се спасяват с ишлеме за чужди компании, но има и цехове, които са затворили врати и разпродали машините си. Над 150 русенски фирми са обявили ликвидация от началото на COVID-кризата. Свиването на производство доведе до свиването на работната сила, защото има натрупване в складовете и не продажба на произведени изделия. В първите месеци на пандемията шивашките фирми в Русе се спасяваха с шиене на маски и защитни облекла, но след това работата им значително намаля. Приключихме този епизод. Тоест Запада вече се регулира и голяма част от запасите на световния цех за производство Китай почнаха да идват насам. Има доста голям отлив на самите поръчки на клиентите. Те продават малко, съответно и възлагат малко. Доста шивашки фирми намалиха капацитета си. Има и фирми, които преустановиха дейност. За да оцелее в този период на криза, на бизнеса трябва да се осигурят свободни финансови средства, да се разширят възможностите за комуникация с администрацията по електронен път. Нямаме електронно правителство, а бизнеса печели, когато е бърз. Понеже сме изключително разпръснати и сме малки, е хубаво да бъде приет закона за браншовите организации, тъй като това според мен ще консолидира силите на различни групи от фирми, за да могат по-лесно да излизат на пазара, за да имат по-добра представляемост. Според експерти, следващият сектор, който сериозно ще пострада, е образованието. Голяма част от частните школи така не отвориха врати в началото на учебната година. В Слънчев бряг са готови да обособят исканите от Министерството на туризма карантинни хотели. От бранша обаче настояват за по-ясна методика, по която да функционират местата за настаняване. Хотелиерите искат още и авансово плащане от страна на Министерството. Един от големите хотели в Слънчев бряг, който не работи през зимата, е готов да стане карантинен. Според собственика му обаче държавата трябва да предплати авансово легловата база, която ще се използва. Защото ние, за да преминем към такова действие, трябва да откажем договорите с туроператорите. Защото дори и сега да започнем през зимния сезон, това ще отрази негативно върху името на хотела за следващия сезон. Сещате, че никой няма да иска за рамките една година да посещава този хотел, който е обявен за карантин. Персоналът на хотела също е готов да поеме грижата за болни от коронавирус. Главният домакин пък е медицинско лице и не се притеснява да съдейства. Мога да окажа първа помощ при някакви такива екстремни случаи, мога да правя инжекции, мога да слагам системи, да мерям кръвното, такива нали, по-обикновени неща. А ще се притеснявате ли, ако трябва да работите в такава среда? Не, по принцип няма да се притеснявам. Той човек, като взема всичките предпазни мерки, каквито се налагат, всичко мисля, че ще бъде наред. Освен че в базата ще се възстановяват пациентите с коронавирус, ще се лекуват и с специални СПА процедури. В залива на Слънчев бряг, от нос Емени,
до Несебър. Всичко това има уникална ионизация на въздуха, която убива всякакъв вид вируси. Това е доказано още от 64-67 година. Ако хотелът заработи като карантинен, ще продължи да изпълнява тази функция и през лятото. И секунди за времето. В студиото вече е Владимир Ковачев. Здравей, Влади! Добър ден! Акцент в близките дни ще бъдат мъглите. Ще преобладава слънчево време, но в сутрешните часове в много райони ще бъде със силно намалена видимост, като през почивните дни мъгли ще има на все повече места, ще стават и все по-трайни. Подробности и след малко прогнозата. Благодаря ти, Влади. Преди подробностите за времето обаче ще ви покажем мозайка от 6000 купчета Рубик, които подреди италиански артист. За да завърши творението си му бяха необходими по-малко от 16 часа. 26-годишният Джовани Контарди посвети мозайката на 40-я рожден ден на легендарното купче, който е на 7 ноември. Тя може да се окаже най-голямата, правена за толкова кратко време. Нора Шопова вече е в студиото с акцентите от спорта и българското участие в Лига Европа. Здравей! Добър ден! Днес ТСК гостува на швейцарския Young Boys, а Лудогорец е домакин на Тотнам в третите си мачове от груповата фаза на Лига Европа. Двубоите ще се излъчват пряко по БНТ-1. Подробностите очаквайте след секунди в спорта. Ще ги очакваме. Благодаря ти, Нора. Така се разделяме. Още новини ще откриете на нашия сайт, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвети у нас във Facebook от екипа ни. Приятен ден!